Здравейте, ако ти е в момента, сме във влак номер 3623 и сме в междуградието Антон Копривчица и ние сега слизаме на Копривчица и ще ви снимам как се прекачваме от влака, който е от София за Бургас през Карлово на бушчето, което е за града реално от гарата, защото гарата е 10 км от града. А в момента може да се насладите на хубавите пейзажи малко преди Копривчица. Около 5 минути, даже по-малко от 5 минути има до Копривчица. А, тунел. Ето, вие ми виждате в отражението. Така, ягодки, пристигнахме в Копривчица. Welcome to the Копривчица. Не точно, до гарата. Ето я баба Валка тук. Копривчица, ще се изгараме чудесно. Да. Ето го челният коловоз, на който не пристигат макове сега. Така, има чешмичка. Миналия път аз като идвах до Копривчица, ето тук пристигнахме и този коловоз. И вече сме в Копривчица. Ето Тодор Кабешков, един от първите начални гари в България. Искате ли помощ? А, добре. Бътнете, бе. Теща работа, лекарите. Просто влак се е наклонил тук. Та сега слизаме от влак 3623. Ето го, София Карлово през Бургас. Баба Валка, аз мисля малко да се забързаме, защото дори да има бушчина, дали ще чака много. Куче, влак. То бушчето би трябвало да е зад гарата, там има прелище. И сега влака ще тръгне. Този вагон беше скоро на влак 8651 за Варна през Пловдив от София. Е, това там е най-дългия тунел, 5 км е дълъг, Косницата. Миналия път пак с баба Валка бяхме, снимах ви как влизаме с него, пътувахме в него с влака. С влак 3621, тогава пътувахме за Хисаря. И това влак е по същия маршрут, като предния, от 7.30 от централна гара, дето е. И в момента ще пресечем. И така, ягодки, ето сега пресичаме тук линиите. Бусче няма. Еми, ние, кучета ни, али давай да търсим автобусчето. Ня. Какво? Каква кола? Какво е жълтата кола? Ама то това ли трябва да е автобуса, ягодки? Дайте пари да се гостят за канала Чао, да не оцелеем. Ето той как тръгна. Майко, то това ли е автобуса за Копривчица? Ягодки, ето го автобуса за Копривчица. Снимай, Ванечка. Да. Ето го нататък, той сега ще влезе в тунела. Добре, дайте пара с гор, сабонирайте за канала. Чао!